Това беше най-якото представление. Сериозно, според мен това беше най-тъпото. Знаеш ли защо? Ой, защо? Защото аз паднах във водата и глътнах вода. Е. От морето. Понеже аз съм ме бутна. Имам сандвичи, ако ще се почувстваш по-добре. После. Границата. Това не е ли селото, което... Това не е ли селото, което ние искахме да отидем? Да. Ето ни предложиха да живеем. Хайде. Ето един гражданин. Здравей, аз съм Кет. Вие сте новите граждани, нали? Или ви е дала нови мебели, но са много розови. Ако искате нови, кажете и ще ви дам. Да, искаме нови. Искаме нови всъщност мебели. Сандвич? Добре, може би. Ще трябва да правя брекъща и да почувствам. Добре. Много. Ой, зарах сандвича. Много е старо. Искаш ли сандвич? Ще го заведа. Ей, ти искаш ли сандвич? Само да не ти оплюска, само да не ти малко да не ти оплюха лицето с моята храничка. Не, мерси. Добре, айде. Това ли къща? Много е малка. Мила. Аз се казвам Мила. Не се казвам Мила. Добре, мисля, че някой друг. Бери център 7. What? What the? Откъде знам нашите имена? Сериозно? Откъде знам нашите имена? Аз направих договор да живеем тук. И аз, ми пише договор. Там. Името. Пише нашите имена, де. Много стара къща. Да. Чакай малко. Има байжини. Ти легла. Коя къща, бе? Pink carpet. Чакай да живе всичко. Не, дай ми вече. Не, ти ме твърде много неща. Добре, щупи. Добре, нека зачупим това. О, боже! Тук по-да щупим. Щупи прялите. Не ми съжалявам. Няма работа. Нищо няма. Ама, а за мен е нещо. Аз значи няма помагам. Така. Аз значи няма помагам. Къде сложих картините според вас? Тук. Не. Искам с две. Така. Тук, така, не. Така, чакай, пази. Ето какво са? Мисля, че за малко съм Елата и ще ви дам да се изберете много лево. Давай, Кей. Добре, само една секунда. Ако ми покажеш новите мебели, ще ти дам сандвич. Така. Мари се кон. Аз просто ще пусна сандвич. Заповядай сандвич. Берли! Сандвича в устата! Добре, секунда. Кейт, пъти ти сандвича в устата. Да, идвам! Отново излиза! Кейт, пъти ти сандвича в устата. И още е там. О, тук не остава. Само ще тази тук. Маничко така. Ау, ей. Аз съм полувълк. Няма не ме удряй. По-добре внимавай. Не ви пука, че не се бие, момиче. Ти ме удриш и така че. Аз оправих къщата, хора. Въпих да се влиза. Да видя. Може да видиш, аз оправих. Аз сложа тук един. Ето. Дай капета. Сложи го тук.
може. Е. Чакай. Защо идваме за новите бебери? И не ми помня, че вие момиче, аз съм полувълк, така че внимавай с мен. Малко се забавих, много голяма работа. Аз също съм опасна. Ви пука. Опасна. Опасна. Не, стига, не сме на момиченцето. Това е село. Нови айтеми. Сета се. Това е село, тъй че много не знаят. Пинки. Те се казва Пинки. Лили. О, Лили. Кейт. Кейт. Такива само. Някакви неща. Не Не мога, Лили. Окей. О, какво е това? О, тук е часовник. Яко. Кейт, може да взема това. Кейт, може да взема това. Този. Не можеш. Кейт, може да взема този меч. Не можеш. Те казва не. Те казва не. Не. Не го взимай. Какво правиш? Аз съм най. Служи го там. Служи го. Дай го. Искам да имаме сделка. Да имаме... Не! Вземете каквото искате от честовете и само от тях. От каквото искаме честовете, от твоя чест. Супер! Каквото искаме от честовете. Да вземе каквото искаме от честовете. Добре, взимаме всичко, което... Добре. Взимаме каквото искаме от честовете. И без това не съм полукраден. Добре. Довиждане. Ако върнеш мече, ще ти дам. Довиждане. Мерси за нещата. Довиждане. Ла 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 ла. Ла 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 ла. И каза, че може да се вземе каквото искаме от честовете. Добре, супер. Чао. Лека нещо. Какво? След се трябва да кажа, че искам да върна нещата от честовете. Виж какво взех. Браво. Нека да си разпределим в къщата. Само каквото искаме, нали? Само каквото искаме. Това къде да го сложа? Това да го сложа тук. Или... Сетих се! Аз съм супер добър на тази игра. Ще сложа ето. Ще сложа ето така. Шахмат. Да. Нещо от Суорда. Не го не. Аз ще чупа турнира. Окей. Задъра. Аз ще следя. Ти може да е лош. О, тя наш съсед! Здравей, Ева! Здрасти, Кейт! Ти си наш съсед! Здрасти! Дано да бъдеш готин приятел на нас тримата! Не на тази Лили. Виж какво сложих на тавана. Седна. Ой, така. Аз имам една снимка, къде да сложа? Където искаш. Ето там, ето. Тук. И къде искаш пиш? Тук. Личи е моя НТП за В. Най-добра приятелка за винаги. Лиши е моята моя. Искаш ли ние да сме приятели вместо само... Лили е моя Искаш ли? НТП за В. Само може... Ще ти някой ден ще ти... Може. Проникне в къщата. Да. Ще ти вляза в къщата. Ако...
Не съм мъртва, че като Дойдете съм ме мъртва. вкъщата някой ден и ще ти открадна всичко. Всичко! Don't bite me. Get out of my way. Yeah. Yes. Аз имам... What do you want? Ще помогна, Кейт. Съжалявам за това. Няма да влизам! Какво стана?